все пак, ако аз просто за себе си си ги разсъждавам, защото цял живот аз строя къщи, апартаменти и така нататък. И просто за себе си разбрах от гледната схема, че съм малко объркала нещата. Дето каза Милена за парите. Мъжът трябва да дава парите. Съгласни ли сте с това? Значи... Женският принцип взима мощ и надмощие от мъжки, затова че мъжете остават по-назад, а жените по-напред, се ни гърди напред и те водят. Затова ние даваме предимство на жените да се изявят, нали, мъжкият принцип по-назад, женският принцип. Напротив, значи едно семейство, за да е стабилно, жената трябва да помогне на мъжа да се издигне, да е показва на това, трябва да си кралица и ти, да помогнеш да се издигне, да се съгласяваш винаги с него, какво ти да кажеш. Съзнанието обаче, че всъщност ти си тази, която и главата, а пък жената е вратленица. Да, точно. Въпросът е как да се запазва в баланса между главата и вратленица. Не са откъснати на момичките. Да. Значи, жената държи семейството в ръцете си. Това е абсолютен факт. Ако тя по някакъв начин не е балансирана и не е, тогава и мъжът става. Просто някъде го прочетох, жената притежава благославяща сила, а мъжът притежава реализираща сила. Ако жената не се пусне, живее с идеята, че мъжете са такива, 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 аз съм такава, такава, но аз мога всичко да се справя с всичко, а пък мъжете те гледат и нали за нищо не стават, на нея и се пада точно такъв мъж. Ако тя е прекалена в кариерата, на нея и се пада мъж, който е свит във къщи и не му се работи. Може да е скромен, че? Така. На мен от 2 години ми се наложи да се уча да живея по женския принцип. Докато 2 години живеях по мъжкия принцип и беше грешка. В смисъл всичко вървеше напоки. И доброзорно ме учат да живея, нали, да приемам и да се кротна малко така. Не е много приятно, но се учи. Много е така приятелка отишла на екскурсията. Тя каза, аз затова хода на сауна, защото там мъжа води. Искам да се науча мъжа да ме води. А не е сега аз да съм водещата. Ма не е лесно да се научиш. Обаче, след време проумяваш, че това е правилното. Това, защото първо трябва да се отучиш, после да се научиш наново. Да. Това е да се
Така е. Да правим дискусия, да правим да се върху. Така че нека да си говорим, да си да се много приятели. А, добре, ти извинявам се. Темата беше за взаимоотношенията между мъжа и жената.
мъж и жена в така тела, които познаваме тук. Не те имаш форма да изразиш мнение, а ти имаш мнение да бъде. Женски имаш форма. Освържението може да е много форма да различна. Така или иначе, взаимоотношението между нас имат началото и край, понеже този свят, който живеем тук, така устроено. Ражда се форма, разрушава се форма. Така че някой казва вечната любов до края на живота, така да. Първо, има ли край иначе? И най-интересното е, че има прекрасни взаимоотношения мъж и жена, докато не се появи трети. Нали, мъж или жена? Нали за това се съвият да бъдат заедно един път, мъжът и жена, помагайки си. Обмен на енергия ли, обмен на мисли ли, обмен на живот ли, какво ще е ще? Да, но, не дали това на нас, а вече ще? Да, държавиш, защото все пак на земята те... Защото в времена, примерно това, което трябва да получи жената и мъжа, получава само през целия си живот, един живот получава цялото отношение, само мъжа си. А че сега времената са други. Не отношението говорим. Когато една жена се събира с един мъж и една жена, те са най-близката форма, те са един до друг. Сега ние се събираме тук, но в отрешението. Нали? И ти да имаш един човек до себе си, който те е част от тете и и да вървите по този път заедно. Хванате за ръка, наляво, надясно вървите. Но това е стереотип, разбираш? Не е стереотип. Защо? Това е човека, който ти е постоянно до теб. Ето сега се проявява различен начин. Ама не значи, че това е вечно. В момента си с него, върви с него, участвам в него. Добро ти е дълъг, който почва да ти. Аз също не смятам, че това, че сме тук, нали, поменяме и доживяваме. По-важното е всъщност какво е семейството ни. Да, както да това говориш. Защото рано си един човек, това е един човек, това обсъждате някакви теми и живеете напред, създавате деца, не се създава деца. Това е живота, в който ти продължаваш в човешкото тяло, нали? И те енергията се дисбалансират или нямате общи цели, или той или тя си мисли, че иска едно, а пък другите си мисли, че иска друго. Разминават се мисли, разминават се начин на живот, желания. Разбираш ли? То е свързано енергийното с хабибанзаността да сте заедно. Да, защото за това си жена, за това си мъж. Това е в един идеален такъв случай. Много е трудно да намериш човек, който да върви както още заедно с тебе, да има едни интереси с тебе, да сблъквате максимално на всяка нива. Това е някакъв един човек да ти дава това. Да, ли, за това говорим и защото казвам, че с енергиите това се получава. Значи, ако двамата работят с тези енергии, това ще се получи. Единия работи, другия не работи, единия на нисото ниво, другия на по-високо ниво, те се разминават нещата. Затова няма такава. Енергия свят. Моралното отношение след това е тотално различно. Да, за него това. Енергийния свят няма морал. Там няма. Да, ако ми се подносим 6, това е. Много си. Какво се ще говоря за морално? Не може морал да има в първи и втора чакра. Морал има в четвърта, да, в сърцето. И в главата няма морал. Ма затова не кажа, говоря, за да може да отделим плявото от зърното. Да. Тя се носи. Смисъл. Аз съм спомена, дори да кажем, че нямат общ идеал, нали, той идеал на случай, дето имат обща посока, общ идеал, но ако няма тази сърдечна връзка, а всичко е само на ниските нива, те хора в тяхната любов в кавички постоянно захранват да си в секса, който правят, ниски астрални същности. Ако няма тази връзка, това е. В обратния случай, всъщност, ангели вече идват, когато тези двамата се любят, идват ангели, които с тая енергия, която се отделя, която Георги нарича изол, тая енергия захранва и тя е животворяща енергия. Това е целият смисъл на това сексуално очакване.
тези три точки, това е когато да, да, много жени стоят сами, защото не могат да бъдат точки. Ама, това не е предначерта, ми трябва да бъдем през това. Така че всичко е строго индивидуално. Правилно сте. Според мен. Ти като ти пътя ти е да бъде такъв с този човек и да претърпиш това и да изживееш това, просто си го изживяваш. И това е. Абе, кое е правилно? Сто двойки, сто различни. Ще го научиш, получаваш дарбата на различаване. Сто различни. Кога каза Лани? Колко хлада мъже пият, пък после си набият жените, пък после еди какво си, еди що си. Сто двойки, нали, сто различни. Нали, да слежаме малко да видим какво става. Малко по... Значи, по-напроба грешка, повече опит. Има много общества, които са запечатани. Селото, децата, мъжа, готвенето. Един начин на живот живеят. Няма лука нещо да излезат от този тръг. Това и са масови селата, които вече почват да се събуждат. Няма как да намериш така лесно мъж или жена. Това хубаво. Не ни има по-дете. Съвсем наистина трябва да говорим, тогава трябва нещо. Добре, що жената? Не е ли взаимно? Аз мисля... А, на това не. Ага. И аз така мисля. Аз мисля, че обратно нещата. Според мен жените изсмукват от мъжете, Те само... А, точно така. Ми да, жените нали се ги учат за изкусителки, тя какво прави? Мъжа дървото, жената изкрат, айде изгоря, нали? Запаля го, изчезва. Е, как, говоря принципно, има и обратното, но по-рядко се случва.
Нали? По принцип. И мъжа може да използва жената, но по принцип до сега е било жената да е тази, която... Нали? Ага. Новата Ева, която нали, ще спаси света, защото наистина в ръцете на, на женския принцип е това да се случи, тя трябва да помогне на мъжа да стане по-добър морално, да го издигне, а не да го изкушава и да го съблазнява. Да. Да му завърти главата, нали врата беше? Врата да завърти главата в правилната посока. Градивната, не деградивната. Любовите. В тази единствена и толкова велика. Искам нещо да ви кажа. Това, което има другите двойки люди и словните души, сърцето на натърна една прекрасна дивалека и двамата, като се съвпадат не само по първа и втора чакра, съвпадат по много неща от тия трите, поне по две и по две години, от основните три степени на съзнание. Тогава двете сърца образуват една динарейка и понеже мъжът залежда отгоре надолу, пълни ги динарейка. Те са скачени с една жената, отдолу надолу. В тази динарейка вече има толкова енергия и двамата се пълнат на кой каквото не му достига. Ето, мъжът не му достига нещо, пълни се от това. Жената не му достига нещо, пълни се. Това е абсолютно синхрон, където е хармония, за която не е. И заради това четвъртата чакра, т.е. сърцето, вижте, е по средата. Първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма. От седемте чакри, а сега вече се отваря на шестата раса, осма и девета. Някои са стигнали до другата чакри, която в момента има отворена. Десета, единадесета и дванадесета, толкова е разрешена на земното кълбо. До 350 000 години от сега нататък и до седмата раса ще бъдат отворени и напълно ще работят на 100% 12 чакри. 12 степени на съзнание. А после, след тия така, казвам, учителя го казва в истите си, няма да повтарят, но дали Господ може да се катисва.
След това вече на земята ще остане един екип, другите си се пръскат и божаваме по баща ясно. Така. Понеже ние много говорим за отношенията между мъжа и жената, аз ще ти кажа нещо, че нито една жена не се е омъжила заради красивите пръсци тука крака на мъжа или заради дебелите му хубави негрески уста, с които могат да се омъжат. Не, така жена не. И поне аз не познавам. Но мъжът е като гледа, тя е много хубавича, тя е прекрасна. Значи, това е от формата. Тогава ни казваше хубаво, но аз после питах ме. Абе, баба, вика, тя е много сгодна булка. Сгодна булка, така, пръс, върти очи, нали, изключе, хубава лица, такава, формите за облик. Не си ти кафето с една моя колежка, а на нея очите и гадат на корец. И ни една синова, леко закръглена, такава, с едни големи хубави очи. Той почерпва се. И така, тъмно са, и като ходи, една поход и селка, и след това по-плотно селка. Така. И аз имах и мен един приятел на гости, голямото между част. И вика, Георги, ти не си спираме кафето от среща. И вика, аз ще спираме към моята слава, така това на прешката, да ми прави компания. Сядам. Той тук е. Та, как се казва? Михаил. Мише. Да, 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 нещо, фино, много, много. Ма като прочитам, аз си я казвам, сега си ги е. Сега, на другия ден, логично, той ми е влиза в тази зала, който е било. И вика, виж какво става. Ай, слушай, тая Галина, само не разбира, цяла нощ си мисля за нея. Абе, не може. Значи, виж, с държанието си, отношението си и външите си, на моя любим приятел, който малко си плаваше по тънката част, ма разбит съня. Аз ще е чисти просто да подходя съвсем приятелски, пием си кафе. Тя каквото и да прави, на мен нямаше да ми направи впечатление. Ама не са всички така. Значи, мъжът, жената гледа и казва, той ще ми гледа семейството, 95% поне от баковете са така в България и в целия свят. Той е добър мъж, свесен, кротък, а част. Ще ме служи и така нататък. Сега, всички тия работи вече няма ли онова чувство отвътре да ти идва, това е мък. Пак ще цитирам, бих накавал към моят татър доктор да го това разкаже, той има един много стар татър, 30-40 години са приятели. И той само преди някакво месе идва и започва да се оплаква на доктора, че жена му напуснала след 30 години брак. Точно ще съм го казвам, казвам го пак. За да се разбере и с това приключвам. Продължаваме вече дискусията. Сега. И 30 години, той казва, докторе, 30 години, аз много обичам тая жена. И аз вика, понеже го познавам, вика, той се грижиш и на ръце я носиш. Имаха две деца, момче и момиче. Но децата стават на 20 години, вече 10 години ги няма. Те близнаци кръснали се. Те вече на 30 години децата. Едното в Америка, едното в Карабе, край, ние идва тук, нищо. И те остали само два и живеят. И една сутрин става жена ти казва, слушай, как се казва, Мит и Банчо, до тук бяхме, ще се разведа с телефон, че не мога и не искам да живея. И искам да знаеш, че няма да мъж. Просто не мога да живея повече с тебе, защото никога не съм те обичал. И никога аз не съм се оженил, дори не съм те харесил. Ожених се, защото ти си заможен човек, че ми гледаш къщата и децата, две прекрасни деца имам, но аз 30 години не съм повичал на една секунда, нито пък съм те харесвал. Значи не е бил ефтюбер. Не е бил никакво привличане. Значи кой е работил от жена? Само тук. Ама даже и първа чакания. Нито втора, нито трета, нито четвърта, нито пета. Работила е 7 и 8 чакания. Тоест, не, някой работиха, че чакаш, те ще да помоля. Така, следователно. И той почва да се тъжка и вика, маше се самоубия, не мога. А тя му казала, виж какво самоубия се не ме интересуваш. 30 години ти си бил щастлив, аз 30 години бях абсолютно нещастен. Искам да съм с това. И наистина, вика, разгадах се след 2-3 месеца. И тя след още няколко месеца си намери един човек,
който какъв ще е, не е бил като той нито богат, нито хубав, нито учен, никакъв. Един тази, като ни си там на тия гредините, да ги чиста пътищата и улица. Такъв човек на мен. Тя висше образование, гредни, не знам какво, не знам какъв доцент, преподавател, как професор. Но слушай, няма за какво? Значи има нещо. Просто го обича. Това обича. Нищо друго не гледа. Значи, ако има истински обича, нищо не е интересува. Написал съм го във Великия Тебе. Тук застава Тостинита. Ще те привеждам за пример. Значи, тук застава Дело Господа. Знам, тук е. Моята любов тук съм аз. И аз тръгвам към тази пара, нищо не е интересува. Застава пак Тостинита. Абе си какво? Няма той ще не е. Да, ладно, ти не е за тебе, ти знам. Ще умра. Зообикаля и отивам. Дори да плата с живота си, но има нещо друго. Зообикаля ще защитаваш от тази страна на Господа. Тя, ако не е твоя антонимна същност и половинка, ще дойде и ще направи. А не изминаваш от тук, защо стигнеш ти до нея? А тя да направи ръкачка на сама. Дори ето и Господа не значи. Не сте нищо! Минава медения месец, на 31-я ден не може да се гледа. Значи имаме съвсем всички останали фактори, но в никакъв случай нито приличане, нито обич, нито любов, нито влюбване. Чисто и просто едно плътско привличане на 60 кила месо със 70 кила месо. Проект си. Ако нещо спомена нещо, повърши с това, което казах, ако го задам един въпрос. Нещо спомена, аз тази жена много я обича, ще се убия заради нея. Какво прави този човек с това изказване? Той се опитва да вменява вина на отсрещния човек, който няма чувства към другия. Това не е ли... манипулация? Да, абсолютна манипулация. Т.е. има ли право този човек да казва, ами аз заради тебе ще се самоубия, това не е ли ограничаване свободата на втория? Има право да казва, а ти какво ще кажеш? Няма ти почти никога. Върви самоубиве се, скачи и дави се приятно самоубийство. Щастливо самоубийство, желава ти го от сърце. Това казваш. Това казва истинския човек. Тогава може ще се замисли. Защото обикновено 90% чините. Абе, чакай, да не направя това нещо и аз да съм виновен. Не си виновен, не нека да направя. Но те не им стискат. От на един минут, от тези, като казват, че ще се самоубият, са самоубивени. На един милион. Самоубийците не казват. Просто не казват. Той го извършва без да каже. Такива познавам. Които някои се спасиха, а някои се отидоха и по-късно говорих с тях. Защо са се самоубили? Вече в него тието, където имам разрешение. И те са ми казали, че че е. И някаква за глупости. За тонни глупости си отрази. Добре, аз имам следния въпрос. Когато са влюбени хората, когато сърдечните чакра, включите ли са на това ниво или си още са на ниските? Сърдечната чакра започва да работи много по-късно, когато направи, душата направи преглед, че този човек заслужава и че наистина има у него обич. Тогава. А първоначално са само инстинкти и щава, това говори у нас напълно животинството с котското начало, което не е оставило днешния човек. Значи, понеже вижте, егрегор е още много силен на яденето на месо, на алкохол и на всички пороци, които са трупа, те са на земята. Ще не ще, дори на мене не е. И аз съм деве някой път, аз на някой път се усещам, че тия пороци ме бомбардира. Те чакат по мене като градушка и аз така излизам и не ми е комфортно. Значи и аз се подавам на тях, малко или много, разбира се. А как, що остава това на обикновените хора? Значи аз се подавам също на животинство. Да, може да е 1%, може да е 5%, да, ако ми е разрешил, отидо 5% се подавам. Това го имам официално за разрешение на земите, защото не може да ги забрани 100% да бъда светия, защото това ще бъде крито, като там аз. Вие говорите нещо, то няма да ми стигне до сърцето. Но поне 5% у мен трябва да остане животинското начало.
Значи, за да мога да разбира света и хора. Иначе той ми казва, си е хубаво, ти до 5%. Можеш да си позволиш. Но повече не. Оставаш човек винаги по-ничето горе. Трябва да си, както се пее в любимата ми песен, скита се по гори и пъти. Помни аватарите винаги горе. Слезни и полезе на всички води. Но помни, че трябва винаги, т.е. съзнание, ти винаги да е човеш. А иначе, може някой и не човешка постъпка на тази пълна, да пееш. Лакомият. Лакомият е едно едно живот. Те е да те не знам колко. Не има и колко живот, не те знам. Така. Но ето, това животинско начало, що още? То трябва да дадем месо, да се караме, да се разправим за глупост, ето. И он е вика, не, аз ще се самоубия, страх, сам, вина, що ми му на, що ти втълтяват нещо, що мислиш, че обществото, я в обществото да не нарече така. Идете ли с нощи, на вас не ли направи впечатление, да ме ли направи впечатление. Тук от дежурния, който беше бодигар, да каза, абе вижте, тази зала не е много, защото като светнем лампите отвън, се вижда какво правим. Той мисли, че сме леква зала, не на секта, която може нещо, сигурно човек си помисля, да правим разни ритуали, това май да не се вижда отвън, като е стихо и мирно достана. Напротив, ще излезем и отвън ще го направим. Отвън може да ни гледат 500 000 човека, един стадион. Излизам и казвам, да, аз съм последовател на учителя, не съм едно. И какво? Сега ще ви кажа някакви думи от нея. Казвам го и го заявявам официално. А не аз да чупя ръце и да кажа, а, мисля, но не знам, това е, тя е моя, да е моя, може да не е. А не, като на витина. Когато си с някой и седиш с престъпника, казваш, ева на този мъж, който се зависва и казва, 17 години съм бил бандит в Америка. Още като се зависва с теб. Вика, за да знаете с кого си имат. Ева, и другия, който вика, спя на полицията и пита каква професия има. Най-случайно полицията. Ми вика, аз съм бивш автокрадец. Сега вече издържах се присъдът 8 години, казах тази жена. Мога да тук отключа, викат ме за всички каси, където го бе включили. Но викам, никой не искам да е тук. И камерите да ги изключи. И отварям каса. Такъв специалист. Значи той е талант, ето. И той вика, какъв, а не какъв, това беше кадец. Сега съм качал. Добре, стига. Но ви казвам как стоят нещата. Се дава като мислени и чувствани, тия мисли и чувства ти влизат в главата. Но колкото повече израстваш в духа, тогава и мислите и чувствата и те се променят и те другите дават. С други мисли и чувства да боравиш. И още повече като израстваш, както и Георги казваше, както детенцето, като застане на витринката, то е толкова, може да хване книгата, колкото се просегне. Догоре. Но като израсте, вече ще може да борави с другите мисли и чувства. Ако не израсте, с тия. Просто. Аз така го разбрах и... По-скоро е свързан с това, с този живот, един човек казва, аз го обичам този човек, обичам го безумно много. Обаче това програмирано ли е горе? Защото за мен е програмирано да срещнеш този човек, имаш определено отношение към него, за да може да живееш определени уроци. Програмирано е. Да, програмирано е. Това е програма. Има програма, но ти чувства
чувствата на съпругамия. Да. Не са плод на опитност. Да. Или че има програма точно. И ако не е Иван, Стоян, Петкан, Дарган, че е Стефан. Значи какво искам да кажа? Тия петимата са ти дадени като програма и ти улучваш един от тях. Обаче, ако не си доволно от това, не знаеш на другия, ама другия е същи като той. Две не, не. Но ти излязваш едновременно в чувстването, в емоцията, в мисълта и накрая в опустта. Значи Стоянчо, че отговори също. Това е точно също. Не, точно така. Да. Точно така. Точно така. От твоето, така се каже от сърцето. Ти не избор, избираш това и страдаш, като избереш, нали пак там ще стигнеш, само че с по-малко търпение. Това е избор. Точно така. Абе това е като симулатор, дето влизаш на игра и картинките, там всичко се вижда. Сменят се картинки, идват едни хора, други хора, но въпросът ти как минаваш през това. Дали ще я досваш или няма се досваш? Значи хората не са определени. Не, хората според мен не са някак, може би кармични такива връзки. Не, ти в момента са определени, примерно пет, те са бъдени по един кръг. И ти понеже един я го оставиш, сега ще ти кажа. Аз от опит винаги говоря и казвам истина. Един път, много години не се занимавах с жени, обаче вече като бях свободен човек и имам една. Която смятам, че е любима и добра и всичко нормално. За какво се има оставил, да знаете. Идва на среща с мене вечерта. Тя имаше две деца, беше разведена. Децата е едното на 7, едното на 9 години беше. И тя е заключила в апартамент и дошла на среща. И аз викам къде ще ходим. И там още може да бъде незаедно, да изколата и така нататък. И както се заговарям, и тя вика, абе децата, викам къде са децата при майка. Не, къщи сами ги заключили. Повесна. Значи, предето ми падна моментално и викам, слушай, заради един мъж, тъндеаза съм. Кой ще да е? Ставаш и се връщаш веднага в къщи и повече не искам да виждам. Разбрахте ли за какво оставих? Морал. Значи, майката трябва да си гледа децата номер едно, а мъжа, ако ще да ходи с сто жени, какви любовници мъже, не я се интересува. Разбрахте ли, че когато говоря, че жената е винаги виновна, аз съм пап и всички учители мога да го потвърдя. Жената е, така да се каже, оня фактор, който води нещата, гласно или негласно. Внимателно или негласно. Тя е вълчния фактор. Тя е важна. Още от готовата трябва да кажа на сина си. Учителя му пише, който е чел добър учител, ще каже така. Не искам да ставаш войне. Не искам да убиваш. Иначе няма да те ражда. Оттам тръгват нещата. И затова казвам, мъжът с мирука щака става правен тръп и заминава към мен. Кой? Ма той, не мисля да си измерваме, аз не ще му мога. Прочетете, вижте, големи учители, казвам. Значи, а той ако отговорен, ако обичан, ще си държи за семейството си. Но ако не е пак, не мисля да си измерваме. Вие искате какво? Да бъде наказан, това ще бъде възмездие и справедливост. Е, няма да е. Така, и втория случай, не знам, втория случай беше последния. Пак вече там е. Друга мина, година, две, пак съм с една, а она е интелигентна, артистка, не знам какво, не знам какво. Това е как симпатичен тогава. По-ново едно отива на гости на морето за 10 на ден. Тогава ще си, обаче е малко, че аз тогава не съм оценил. Не на да често си посетя. Казах, Георгия, бе там, едно младо момче си, хванах и ти изневерих. Обясня. Тогава бях много ленив и вижте, аз съм верен. 10 000 години ще бъда верен, не 10, 100 000 години си. И мислих, че всичките трябва да бъдат като мен. Да. Верен. И понеже това бях на кране, нищо не каза. И към мен добре, къде са си някакви, бъди с него. Ма нищо, аз имах на ние няколко вечер излизахме, това, ама, не ето така, там през попата. Ясно, че какво е, консумиран. Връзка. Стане, както се бяха на масата за ведение, не си допих. Да. Хубаво, всичко, ама клопко има, всичко хубаво. Но бяха унищожени. Това ми бяха уроци и обица да прощавам на това е техенизъм. Аз искам да. Ако как друг ще кажа, как може ти си с мене, ако ще се самоубия, ти нормално ли си ти и да почна да вика. Не, ти просто стане. Ми добре, хубаво. Клоп.
Но това вече че просто може да се върви. А не. Казвам ви два прости примера. Напълно съм от живота. Не се шибам, когато ги казвам, значи съм минал през тази. И после какво е? Значи още една да бяхме мен, още пет да бяхме мен, те ще да бъдат също. Или и неверни, или пък безотговорно. Децето се залежа за един момент. Вижте ли, значи това е морал. Значи тук няма. Значи това е морал. Меркавата на сърцето, тук е видяреките, където се събират. Ако има между двамата, има едно великолепно разбиране, има вярност, има отношение, има чувства. Иначе всичко пак казвам. Това е хубаво, твоята прекаленост. Ти си прекалено отговорен и прекалено верен. Да, така е. Някакво гледалото от средството отговаря. И чакай за такова. Аз съм написал стихотворението любов. То ми е в книжката, за да чакай за какво става въпрос. Но човек не бива да бъде прекален в нищо, трябва да прощава на тия хора, но трябва да си пъци наистина точно подходящо. Трудно е да се поставя човек като е любен, нали? Защото днес е още на ниско, не е стигнал до сърцето. Там негото говори силно. Емоциите, всичко се забърнява. И мишите инстинкти. И за партия дали си окарме, тая любов е направо е унищожителна, може да бъде. Не се ли издигнеш нагоре към разбирането, към великодушието, прошката? Не си издигнеш до центъра, до сърцето, защото и ума не е това, и долу не знам. Там се събират неща. Ето, точно по средата. Затова сърцето е сложно. Да. Всичко трябва да минава през сърцето, не мина ли през сърцето, а човек си мисли, че минава през сърцето, когато е силно влюбен. А, сърцето ми го и само сърцето го слагат на предна линия. Без да знаеш, че първа чакра слага на предна линия. Това не е даден четвърта. Само с първа чакра бъде на пет, първи и втори ми кара, е щака с пръстта. Да. Няма и четвърта. А да не говорим за 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Така, но всичко ни е за нашо и за наша опитност и знаете ли, докато човек сам не се убеди в тия неща, колко и да му говорят, той продължава да се надява. Това е най-хубавото нещо. Надява се и работи в името на любовта, дори да е толкова малка. Да, нека е привичане, нека е харесване, нека е влюбеност. Ние сме длъжни да го изкараме от там до я. Целият урок, цялата опитност. Да изпием горчивата чаша до дъно и когато изпием, Бог ще налее вече нектар. Слава. Ама преди да си изпием до дъно, мислики, че това е нектара, а в крайна сметка, като го изпием, почва да ни горчи много. Знаете ли, Евангелието дават една книга, един лист на Йоан Богослов и ангел му каза, изяж го, в устата ти ще бъде слава като мен, но в стомаха ти ще бъде горчив като отрова. Това е земния живот. И Йоан Богослов, който се качва в Откровение, Йоан много пише, който е чел внимателно Библията и Новия Завет, ще го потвърди. И той вика, и аз взех и взял тази книга. В устата ни беше сладка като мед, но в стомаха ми се горчи. Защо съм ударил? Дали само да може да се приспособи горе към нещата и да види откъде и това всичко е символ. Това е земната любов. Ние разнищваме и Силвина е права и искам още нещо само да ви кажа. Когато жената наистина захранва мъжа с чакри отдолу и затова казва до всеки един, то спедираш мъжа. Успял и не една пълна жена. Значи на физическо ниво, жената го захранва и той на физическо ниво започва да се издига. Те се разбират, едни и същи са, но това е на физическо ниво. Всичко, за което си говори Мисламина, което каза, това е за захранване на този мъж и на тая жена, които работят в материята. Когато излезат от материята,
А четвърта чакра е надолу, макар че и долните, другите чакри работят и усещанията са абсолютно същи и много по-висши. Говорил съм за това, за ангелската любов и за божествената. Ние мислим, че когато преминем вече нагоре, енергията се качи, няма да имаме тия усещания, какви ги имаме. Напротив, те са много по-чисти, много по-силни. Усещанията на физическите тела. Много по-яки, много по- така, може да се каже, по-силни и по-фрапиращи, отколкото при най-бурния секс, дето го описват, или при най-сексуалните филми, които се гледат. Помните. Да, това е истина. Както си гледали, както виждате, онова на екрана е едно, не разбира се, на екрана. С тия всичките работи. Някога, като дойде демокрацията, и те, като тия ни гледам, като ни имат такива филмчета, викам, аз не ги гледам. Разбира се, викам, ако ги спете, останам. Ако не ги спете, не останам. Така, но това е филм. Да, за секс. Необходим е. Но те ли те и какво правихме ние и така нататък и кой знае какво цяла книга скоро гледам някъде къде беше. Миг преди никога. А то половината книга била точно за физическия секс. А макар че пишат за духовни хора. При Михаил Иванов сега някъде четох, че позите сексуалните имат значение. В смисъл такъв, че пак се привличат определени космически енергии. И че човек не трябва, както там Кама Сутра и там всички тия неща разработени, не е много добре да експериментира с тия пози и истории. И те са това да ми ръкте. За да са гъвкави и да могат да ги правят, това имаше предвид Асен. Моментално с една 20-та излъчването ми се увеличава. Една 20-та. Само заради това, защото е така съм. Вижте. И сега. Мога да увелича с още една 20-та, когато леко, нелегално се обърна дланите към масите. Защото това е отдаване, а когато ги обърнеш към небето, това е взимане от небето. И когато ги сложиш на гърди. Приемаш волята Божия. Така когато са ръцете и стоиш на кръста или на гърдите, приемаш волята на майката Земя. Просто работи, но са две. И заради това и Силвина се е правила това за тия работа. Че имат изключително голямо значение. Но това е абсолютно непозната територия. Но е непозната територия, но вижте животно. Те не изменят нещата. Природа се обрадва, защото те искат да продължат рода. Значи, животните няма, виж, човек е много така. Животинското начало, където е у него, но той е изобретателен. А, така изобретателен и изобретил много работа. И както е. Няма да говоря за това, това е табу. Бил съм в музея на секса, горе. И съм минал да го гледам. Много интересно. И път татко е. Постана горе да ти да има двама, вече двама. Да видя за какво става. То си то, музея на секса, обаче на земния, който е през всички хилядолетия, на земята да видя какво са правили братята Атланти и преди тях братята лемурици, лемур Атлантите, Атланто-Арийци, като сега. Я и на аз видя. Аз някъде в песен как съм. Но има някакви неща, които са различени. Така. Точно най-добре ми се отразява и секс и по-страни. Правиш какво?
слушаш и тялото не му мислиш, най-важното е като се уча да не мисли. Ей, най-добре беше и да не чувствам. Значи в кюту да носи пъл и не мислиш. От това по-хубаво. Значи, оставя се, ама сега, както едно листо се оставя на вятър, друго, люшка, като пада. Това е, от дървото до долу, смъртвай, това е най-хубавото състояние на духа и на душата. А иначе, почне ли да мислиш, бих отив за на улица, особено за любовта. Любовта не се мисли. Това е като ябълката. Оставете учените да видят вътре микроелементи, витамини и така нататък. Когато намерите да трябва, аз просто изяждам. С благодарност към Господа, че е напълнен със светлина. Само до тук. Ама какво има? Ама даже не питам какъв сорт. Разберете. Това е любовта. Защо да я разнищвам? Любовта. Любовта е интимна и е наистина най-интимната сфера. Тя не се прави на площада, на улицата и така нататък. Не. Тя е скритата стаичка от човека, за който се говори, както е молитвата към Бога. Бог това е любов, нали? Изплатано. Значи ние трябва да останем абсолютно с нас на себе. Или с любимия, когато станем едно цяло, вече тогава може да пътуваме и на Вселената заедно. Заедно си дигаме, заедно се спускаме. Заедно всичко. Има време тогава. Ще стане се. Аз вярвам. И всеки ще получи оная доза любов, до която самият той е стигнал. Знаете ли какво казва учителя, ще го цитирам пак? Искаш ли да имаш верен и преден приятел, ти самият трябва да си така. Значи, когато ние стигнем в любовта, да обичаме безусловно, безкорисно и в своя тайна, чак тогава ще ни се даде другата половинка, за която аз съм написал в петика ръкава. Чак тогава. Иначе не ни се полага. Ние търсим и всички идват и да, ти ми обеща нещо. Масът ти обеща, обаче от тебе зависи, като порасеш в съзнанието, отдолу догоре, тогава получаваш и тогава ще го получиш и на физическо ниво ще ти бъде нанесена депресия. Любимият, от, заповядай. Заповядай. Или любимата на депресия, ще те поднесе тогава. Без. Ама какво питам? А какво аз да работя? Чисти постола да ти за Бога. Бъди един чист, свестен човек с добродетелите. Господ знае, той приготвя бонуса. И аз много съм се напълвал. Но смисъл за други работи. Напълвал съм се, викам, да, ще стане. Не става. Просто бъди човек, ако дори да грешиш, греши по човешки. Да. Господ трябва и грешки. И те са опитности и даже и за грешките ти пише 6 са само часове, ако не знае. 6 минус. А за работа ти пише 6 плюс. Това е разлика. За него всичко е добро. Пак ме накарах да говоря много. Искам да ви слушам. Да ви слушам и да ви гледам шапка. Да не се ви казвам, защото вие ми знаете какво е дължа работа. Ето друго е като ви чуете като синтез, като дефиниция. Всеки ги знае как немеца той ги усеща. Обаче и най-важното е първото нещо, да бъдем честни към себе си. Нали ви казвам, аз съм имал някакво жениво. Бил съм мислейки, виждаме, че не ме обича. Виждаме защо кой сме. Обаче аз продължавам да си внушавам. Не е така, продължавам да си го навивам. Ами човек, поне трябва да бъде честен към два. Оля, който е над нас и към себе си. Ама към другите може да бъде най-големи мошеник, търчи, лъжи, измамник. Прекрасно. Чудесно е, че е точно така. Да, ония. Защо? Защото всеки е длъжен да развие в себе си тяна на различаване. И когато едни мошенничества към мене, аз веднага ще го хвана. И няма да го се половия. Значи, он е нека мъшеничество. Обаче за моя сметка, от мене зависи дали да се подам или не се подам. От мене зависи дали да се обидя или да се разсърдя. Ако някой ми каже, абе спонтанняк такъв, абе глупак, абе ненормални такъв. Прекрасно, чудесно. Даже ме радва.
Викам, това за мен е комплимент. Наистина е комплимент. Бълък да ти кажа, че си риба. Има нещо хубаво. Рибата е бълбата, хубаво мога да му кажа. Винаги мога да се отдумам. Той не знае с кой си има работа. Че ли иска да е тъй вече смечка, кажа. Че какво ти да ме кажа? Смотан. Аз съм смотан, точно защото съм намотан. А ти си нищо, ти си една нишка, тъпи ще те скъсат. А мен аз съм намотан на 100 нишки, ще ме скъсат. И съм укус, ето аз съм мощта. Аз съм ядрото, аз съм всичко, затова съм смотан. Ама ти като не си смотан. Нищо не си, ето нищо. Имаш так, всеки ще скъсат, ще скъсат. Ето аз си ти. И край, ти включил си курс. Иска да е, аз пак да не е мечката, не мога да еш. И на един филм път вчера каза, видях мечката и мечето как изядох 120 км. За един час, 120 км. Мечето и мечка. Така че, затова е ми е тази приказка. И от нас зависи всичко. Дали се обиди, дали не нас обиди, дали това ще го дем, дали он ваше го дем. Ми, това е. Но човек има его, и когато му викат, смотря, некадърник. Идеално, че съм некадърник. Значи аз съм безделник, значи мога да си позволя да си пия кафето, кой ми е бачките така, бе, какво бе, роби, да родите роби. И ние, не си искаш да бъде роби, аз не искам. Значи, и народната поговорка много е харесвам, когато каза, по-добре гладен, отколкото умарен. Гладният винаги оцелява, умарен е това, ми го каза един младбенене, който е карал 8 години. И той каза така, караха ни да купаем канали за отводняване на блатата, които има комари. Това е истински случай. И вика, от 4 метра да изкопаеш на дълбочина 1 метър или нещо, значи 4-5 кубика пръст да го изкопаеш. А те ни не дохранят, една супичка, нещо това, особено вечерно време, само по една гола супа и лягаме в едни бараки, дърмени такива, те затвор се пак. Аз обаче викам, целият ден самотен, начало ме бих, изкарал съм 10-15 боя, с пръчки, вика, с ритници, обаче накрая копам една дупка малка. Вика, пава. И лишавата от вечеря. И какво става? Надзирателя вика, Иван да остане да си докопае, докато не си изпълни нормата, да не слуби. Къде ще изпълни нормата? Аз копна, вика, от другите, работим до 6-7 часа. Е така. Другите си тръгват, отиват на вечера това мала и лягат, аз към 9 часа и през това време няма жива душа по мене, не изобщо не попая. Почивам си тръгвам и вика, ако е лятото, тук киселец, лапа, вика, трева, бе, нещо ям. Листа, ама на попът. Докато отида, капини, малини, вика, имаше на острова и така нататък. Вика, зимата беше по-кофти, защото някой корен беше да изкарам, ако съм глава. Обаче, той агват ме запази, аз оцелях. Ония, дето се промониха, мряха като мухи. 8 години ги изгарях и сега ядеше само поведнъж на ден и съвсем малко той човек и беше на 80, не знам колко години. И вика, аз това вика не е доказвам на другите, но тогава разбрах, че като гладуваш, можеш да оцеляваш. Докато уния за една супичка се съделяха да изкопат четирите кубика и да ги искат. Казвам Станичко, така. Но за да знаете, защо любима поговорка ми е по-добре гладен, колкото на шега го казвам. Човек трябва да работи и си свърши работа. Разбира се. Нали, ето аз споделих. За любовите си споделих, вие не искате да споделяте. Само говори точки. Ето си, Олинка може да сподели. Ето, това е сам. Човек е така. Аз като сега не може да направя. Ще го имам сега, тя да сега. Ако може да споделяме много дълги дълши разказа. Може има да говори. Те може да очакваме да бъде да стига. Трудно. Може да се много изключени, че ми разказва. А затова обичам те, защото е получи хора. Какво?
Ми на тази планета, каквото... Всеки, кой каквото сподели, е вярно, защото... То това е... За всеки си е вярно. По принцип. Ти си пе хора, къде си не да любим. Цяло логика казва, че няма... Ако мъжа и жената не работят на четвърта чакра, няма само на първите, няма смисъл от тях. Ако не сте включили да са. От мен това е свъската на правилност. Да, бе, златната среда да се откри, нали, Георги Сатлани? Това ми аз мисля от другото. Това е може да се работи, да се работи на другите два. И за мен е много важно, че жената не трябва да приказва, показва преимуществото си, преимуществото си, защото безспорно, жените, много неща ги виждат по-ясни. Не е нужно да ги демонстрира, защото това го смачка човек. Просто жената трябва да създава може тази иллюзия, че той решава, че той знае повече. Съгласни ли сте? Не си това да, че това значи, че може да жена може да служи там жената и да дава това. Нали, те са умно, че там тя се почувства, поне там живе жена. За какво е това, говорим? По-лошо от животинството, защото животните за раздържаване, не продължаване на ние. Понял ти бъдам, след един час край, тази се намява и забравя, че... А тя жената иска някакво отношение. Нали? Не разбирате. Огромната Азия. Ако и тя е на същото ниво. Но тя е била винаги на по-лошо. Да даде на къса. Иска, не, тя иска влюбеност, иска хареса и не иска нещо, други отношения. А той какво? Той е точно по живот. За облегчение. Да. Ами, като искаш да се облегчиш в Викторията, да и си не прави. Така е. Това са истините от живота. И аз пак казах, аз ти рамки и запомня. Не знам защо. Съм бил тогава студент. Но не ми говори с тирана, тя сега добре ти не е отиде и става жена, ти да се дадеш някакво. О, не, да не съм от какъв че пари. А той ще са ти един кандидат, нали? Много пари му, ма че ще са ти за какво. Значи ето, това е. Аз ще ти поделя, веднъж подарявам си мисъл си за един рожден ден. Много се харесвах едно момиче на мен. И тя ми подаря рози. И тя ми вика, що не купи нищо, кой да ги изядем? Да, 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 да
каква мила с тебе, що ме ти е казала, и аз се разкарега това. Или пък да просто да разкарите за цветя, че са прекрено практични. И така нататък. Може ли да инвестираме в друга плоскост? Не, сега ми хрумна, че повечето хора търсят любовта вън от себе си, а насочват към срещу положния пол или поне очакват срещу положния пол. Обаче си мисля, че едно по-високо ниво или по-различно ниво, дори да не е по-високо, е когато всъщност ти имаш любовта в себе си, някой казва Христова любов, други наричат по друг начин, ти я чувстваш, имаш я вътре, раздаваш и съответно я приемаш отгоре. И тогава някак се, не че се обезмисля, малко се уважава това да, или въобще желанието изчезва да търсиш ново любов, защото ти реално подаш на всички хора любов и я получаваш от всички хора. И не е нужно да бъде канализирана и отправена към един конкретен човек и съответно да очакваш от конкретен човек той да те обича. Не е така. Това е така само, че не мога да замишля тази любов. Ами тя е значи повече от любовта и ви трябва да дава и да отдаваш също много повече неща, отколкото и нас. Всичко е добре ми. После идва андрогинната двойка, както казва Геоти. Точно така, да, точно така. Другата стигнеш до тая. Не трябва да минем през физиозното. През горчивата стигнеш до тая и след това вече стигнеш до другина. Да, така е това се Е, тук отзади, никой тук отзади. Темата за сърцата. Бог е любовта в сърцата ни. Можеш да познаеш Бога чрез всичко и всички във всемира. Защото Бог не се свежда до чадия си Бога лицето. Но ако пък искаш да разбереш къде точно е неговото обиталище, има само едно място, къде ще се търсиш. Сърцето на онзи, който обича истинския. Thank you.